Продължава разследването на въоръжения грабеж на инкасо автомобил в Перник. Работи се по всички възможни версии, включително и за замесен вътрешен човек. По непотвърдена информация са откраднати 1 милион лева. Смята се, че извършителите са били 4-ма. Все още не е ясно с какво са били въоръжени. Двамата охранители на инкасото не са пострадали сериозно. Нападателите са се оттеглили от местопрестъплението с джип, който все още не е открит. По оценка на разследващите, те действали изключително професионално. Никой от работещите в съседните магазини не са чули нищо. В района има 3 охранителни камери, но нито една от тях не е записала обира. Информацията, която очаквате сега, 1739 са новите случаи на заразени с COVID, отчита единния информационен портал днес, при направени 6190 PCR теста. Това означава, че 28% от направените тестове са положителни, което пък е лек спад спрямо предишните дни. Излекуваните през последните 24 часа са 2894 души, за пореден ден повече от новозаразените. В болница остават над 6500 пациенти, 536 от тях в тежко състояние. Починалите за един ден са 157 души. Най-много случаи са регистрирани в София, Варна и Пловдив, а най-малко заразени има в Смолян, Монтана и Кърджали. Новина от последните минути. 8 души загинаха при пожар в COVID-отделението в частна болница в турската провинция Газиантеп. 11 пациенти са с по-леки наранявания. Причина за огъня е неизправност в кислородната система. Очаквайте подробности в следващите емисии. Италия налага пълна карантина за коледно-новогодишните празници. Цялата страна ще бъде обявена за червена зона. Всички търговски обекти, с изключение на тези, които продават хранителни продукти, ще бъдат затворени. Заведенията също няма да работят. Италианците ще могат да пътуват само за работа или ако им се налага медицинска грижа. Това е третата карантина в страната от началото на годината. Смъртността в Италия вследствие на коронавируса е най-висока в Европа. Нидерландия и Германия също са в строга карантина. Предстои и Австрия да затегне правилата от 26 декември. Не е лесно решение. Болезнено е да затегнем още повече мерките заради наближаващите празници. Но се налага, за да се опазим и да се надяваме на възстановяване през януари. Американската агенция по храните и лекарствата одобри използването на ваксината на Модерна. Това е втория препарат след този на Pfizer-BioNTech, който ще се използва в Съединените американски щати. Решението за препарата е взето с 20-0 гласа от членовете на агенцията. Те са категорични, че ползите от ваксината значително надвишават потенциалните вреди. Според регулатора, ваксината е сигурна и има ефикасност 94%. Вашингтон планира да закупи 200 милиона дози от препарата, като първите 6 милиона вече са готови за транспортиране. Ваксината на Модерна се съхранява при температура минус 20 градуса, докато тази на Pfizer-BioNTech, знаете, е при минус 75. Съединените щати е страната с най-много заразени и най-много починали от COVID-19. Прозрачният процес, по който беше оценена ваксината на Модерна, трябва да убеди хората, че препаратът отговаря на високите ни стандарти за качество, безопасност и ефективност. Даването на разрешение за използване е базирано само и единствено на научни и емпирични данни. От днес Австрия въвежда 10-дневна карантина за пристигащите от България. При влизане в страната българските граждани ще трябва да попълнят декларация, в която да опишат къде ще останат по време на карантината. Те могат да се освободят от нея най-рано на петия ден, като представят отрицателен PCR тест или антигенен тест. Карантината не важи за граждани, които пристигат в Австрия по медицински или служебни причини. При влизане в страната те трябва да представят негативен COVID тест не по-стар от 72 часа. Днес откриват зимния сезон в Пампорово без тържества заради епидемичната обстановка, но с надежда за достатъчно скиори, които да спасят сезона. Има ли вече ентусиасти по пистите, защото знаем, че най-добре се карат ски рано сутрин? Ще разберем от Величка Петкова, която включваме сега на живо от Пампорово. Добро утро, Величка! Добро утро от Пампорово. Тук, както виждате, има достатъчно сняг и много слънце. Естествено, има и ентусиасти, които вече са на пистите. Сезонът стартира с 6 отворени писти, работещи съоръжения и много-много сняг, който е изработен тук от дружеството. Това става въпрос за изкуствен сняг.
Хората тук вече тръгнаха по пистите, но сезона стартира с необичайни условия, условия на пандемия и съответно много стриктни противоепидемични мерки. Хората трябва да са с маски, с очила, с ръкавици. Стриктно се спазват всички мерки. Навсякъде има дезинфектанти. Повече за мерките и за очакванията от сезона. Вижте сега в репортажа. С 6 отворени писти и стриктни противоепидемични мерки Пампорово стартира зимния сезон. За да се гарантира по-голяма безопасност на туристите, част от услугите са дигитализирани. Така, например, резервациите и покупката на лифт карти и ски пакети вече могат да се правят чрез онлайн платформа. Човек, закупувайки си лифт карта, получава QR код, който QR код се сканира на устройството за възпроизвеждане на лифт карта и той може да я получи абсолютно безконтактно. Специални правила има и в ски гардеробите. Нашия ски гардероб е много широк, просторен. Могат да се обслужат до 10 човека, като един от друг разстоянието се спазва от 2 метра. Плюс това имат дезинфектанти при влизане. Всичко се дезинфекцира на определен график през 2 часа. До 27 декември лифт картите са на по-ниски цени. Дневната струва 52 лева за възрастен и 31 лева за дете. Тази година въведохме една нова възрастова група с по-ниска цена. Тя ще бъде за младежи до 18 ненавършени години, с която целиме да мотивираме повече семействата с по-големи деца. Този сезон Пампорово ще разчита основно на българските туристи. Ние оставаме тук, за да се порадваме на слънцето и снега. Благодаря ти на живо от Пампорово, Величка Петкова, която ни разказа как започна зимния сезон днес в този курорт. Тази година Православната църква почита паметта на свети Игнатий днес, а не утре на 20 декември. По канон, когато празника се падне в неделя, църковната служба се измества предишния ден, така че на Игнаш ден, внимавайте кой първи влиза в дома ви, полазника ще предскаже късмета ви през новата година. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на нашата телевизия. А какво ще бъде времето в събота и неделя? Ще разберем сега от Павлета Терзийска. Здравейте! И днес в равнинната част от страната ще се задържи облачно и мъгливо и в отделни райони ще преръмява. Температурите тази сутрин са между 1 и 6 градуса. Временно подобрение на видимостта и разкъсване на облачността ще има в следобедните часове, главно над югозападните райони от страната. През деня температурите ще са предимно между 3 и 8 градуса. Много добри условия за туризъм в планините, слънчево и по-топло от обичайното за месеца, с максимални температури по най-високите върхове около градус 2 под нулата, а в планинските курорти от 4 градуса на Алеко до 7-8 градуса в Боровец и Пампорово. В Банско ски сезонът вече е открит. В Пампорово предстои това да се случи днес, а на Боровец и Алеко съоръженията ще работят все още само за туристи. Времето на Балканите ще остане без промяна, ще бъде предимно облачно и мъгливо, само над планините ще има повече слънце. Над средноевропейските страни ще бъде предимно слънчево, но на отделни места и там ще има краткотрайна мъгла. Облачно и дъждовно ще бъде времето на Скандинавския полуостров, на Пиренеите, както и в страните от Западна Европа. В Прибалтика ще превалява слаб дъжд и ще се образуват поледици, а в Финландия и северните райони на Европейска Русия валежите ще са от сняг. По-често облачно и мъгливо ще се задържи и в близките дни у нас. Вероятност за съвсем слаби превалявания има в неделя в югоизточните райони, а в понеделник и вторник в Източна България и планините. В сряда облачността временно ще намалее, а дневните температури ще се повишат с няколко градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването!